Арес бе... О, те шремата са бахти ганите. Без новия. Ма и нищо, ние сме гани. Арес е 0. Ха! Раваната е тя. Той. Същото, знаеш. Вие какво мислите за този бог помежду другото? Значи, мисля, че му трябва Frostbound Hammer, King Size, още малко Attack Speed и 6. Абе, я съм ама принцип като цяло какво мисля за бога? Няма escape, няма hard to seal, освен за смешен рут, няма сериозен филинг, няма... Нищо няма. Като цяло е ме. Да, средно за мен. Средно, под-средно е. Няма причина поради която да го избере, даже чак дава повече от него. Чак? Той чака си бахти будя. Имам преди, че чака прави само демидж. Има някакъв сайленс. То той ще се сама се опитва. Добре, извинявай! Това е Крис. Пускай ти е точно така. Той е гущер, бе. Вземай, че. Къде е бъфа? Някой взел... На земята бе. Чак, минах през бъфа 3 пъти, Сериозно. честно, минах през бъфа 3 пъти. Она тук ги днахна. Къде е бъфа бе? Някой го иззел и само се обръща и гледа на земята. Малко мадър, да. Ти мой да ни бият. Оу. Защо си съм фул CC? Браво. Браво. Wait. Връщам се Перед на... Фордален. Перед MVP. Неколко работа свърши. Какво направя бе, животно? Ти си хвърля тройката! Лъжла. Фапфингър. Честно, не лъжа. Посрах се ута. Йосак, сега какво правим? Що съм с медитация по дяволите? Какво става? Ники, is that you? Взех медитация, не знам човек! Да, кирам. Репорт, Ицо. Ицо е там някъде сред Ицо! Да, Ицо е там някъде. Викаш, тай си под прикритие. Да, какво прави там? Защо ти говориш като играе? Наговорили сме се, той играе аз да говоря в кърц. Бати хората. Ще не може да прави двете едновременно. Каскелпа. Да ме гони! Ало. Така, имам ултиум, kill me please. Ахаха! Дайте тая. Дай бум. Браво. Так. О, фак. Не. Ух. О, добър импел. Да замазим. Много готино става като замазиш балона от това. Уджена е. И ще бапнеш демиджа. Чакай, имате ли представа? Като свърши този сезон,
дали после ще може да се взимат пар точки от сизън тиките. Едва ли. Шит! Аз нямам. Как ще стане така? Нищо някой да стреля като цяло. Да бе! Мамка му. Внимай! Не иска! Ще се кръв. Фак. Добре. Виж, стои право. Бутона в земята. Ще се радвам, ще бъговете в играта, не го разбера. Оп! Защото стои право, пък бъфа падна на земята. Пугнат човек! Май, чакай. Хер Да, къде е? да. О, ребе! Ама не мога повече от хилна, стане лата. Веднъж от хилна. Ето един хилинг става. Улта ми ап. 5 секунди до О, ето! Арк, също ми скочи. Аз ме обаче да умра, хелп. Не, добре. Тебе сетира, ще бегате. 9-3, водим ги като цяло. Аз съм с Слайс! бати бълга. Си ли бе? Добре, ще го поля салвация. Не, баба се. Защото не се давам пари за глупости. Извини с медитация, ако ще го вършиш. Ето така не че поли някаква работа да ти вършиш. Да, бе. What? Упс. Хоп. Тупо. О, фак, такова още ли няма? О, добре, що не ме забеляза. Баста пака. Как могат да ме вземат? Внимайте дясно. Ида. Как го изстрелях. О, това заболя. Браво. Ръснахме оков. Да. Ето да, виж като ще нашата отборба, човек. Ха-ха! Свап. Внимайте дясно. Гони. Как не стана бе, бабта? Майя, той е сло направо, ще ме се сипи сериозно. Айде. Вау. Ама това светава ще става с интересно. Как гони? Сега до нас. Шут, Равана. Там. Шут. Хони го бе. Айде бе. Айде, Теодоре. Айде, о! И бе така. Ао, как? Как не те е срам? Не са бити като първите цигани там. Yes, вътре съм си. На топ. Окей. Идвам. Ма нямам хилинг. Ей, давай 40 секунди, брат!
Окей. Ти пък много тъй не си нахара. Поне да го накъпна да му правят damage само. Да, краен. Тук. Аз не тънка смотрел. Дай заедно. Много ще го нападат върху бъфовете, не ги виждам къде си. Далече, ето сега някакъв път изпускам буфа. Няма пък никой не ми водка. Идват. И аз идвам. Аз болим повече. Надявам се. О, салвацията. Сетиля! Ти знаеш как ми помогаш, бях без мана. Салвацията, се не се спика. Салвацията. Стоп. Мелочно! Я, брат, я. Идвам. Я. О, фак. Ма аз много не искам вече да идвам. Или що пак не? Така. Циганчето. Бъвчето, лапи ли бъвчето? По тази мама джай, брата. О, фак. Пак сам ще се стъмна. Не имам такова. Ей сега нас. Аре вземи бъваме це удара, ако е много бе. Това е някой видом. Не, аз съм пингнах на този следа парема. Ще им дали ще сети да отиде. Тавам. Айде този бъв ще падне, къде ни е десето бе? Пак че ли го предам, виж го. Пак че ли го предам. Гостете, че вече няма стане. Но се скалапне. Добре. Как няма сне? Оп! Да знаете, че нямам салвация. Добре. Нямаш салва. Аха. 14 секунди имам. Да, брата. И къде да идем? Вкъщи. Бая да вече направихме по сега. Идвам. Оп, салвация. Казва салвация. Никой. Ох, то са пауз. Гръмна. Бе. Имах 3 хиляди златки на нас. Какво искаш бе, Посейдоне, айде, я. Ева. Чудно. Нямам хилинг още 10 секунди. Воу, някакъв... как са буксува обаче? Много гледат обаче. Не, ти си монстър, човек. Да, така е. Just count. Наша пък е 13-1. Що не? О, сега едно демидж от нея. Ники, говориме бе. Какво говори? Нашия се бекна в мидъл. Долното Дискорд зле, аз трябваше да го спасявам. Спасил го, ама умрях за режим. Да го ебав газа. Спокойно, по-се пак. Говори ми, бе. Пак ти... Леш пера. Това само се бах. Оу! Оу! Бе. Идем. Чао, няма смисъл.
Тук ще ви дропна едно синьо. Ако някой иска случайно. Ама аз такова не си получах. Не знам кой го поръча, но аз си поръча такова. Ух. За 3 поя. О, аплаша. Това пък го крипвам. Супер. Хаха. Ама че... О, не, това не трябва да стане. О, 30 кръв. Yes. Жив е, той жив е. Спри да мърдаш, бе, бати, бе. Мерси. Карайте. Бати слова, човек! Поне влезе. Хелп от задя ми скочиха много мизерно от тая простотия тук. Аз съм въртат. Чао. Нищо. Добре, дайте на задя. Вълним го с 200 точки. Няма сло. Вълната пак се лезе. Играта е наша стопа. Само не бъдат от 200 точки, брат, бил майката! Нали? Аз бих се изтрил играта. Кой не със салвация съм? Добре, айде последния кил там. Белоната, дай. Да направим ние. Аплаша по-добре. Не става в мила. Тук шак не го вземем. О, топ плеер демидж, yes. Естествено. Бахте на страх и... Да. Айде в 16 върши пъя.